след сте отворени бракове и колко сме предани, верни един на друг, по-вярно животно от кучето, Никол, че има ли? Има и котките са вярни. Благодаря ти. Да, вече съм съгласна с теб, така че... Но все пак, нека си отидем към кучетата, така нещо познато и спокойно. Сега ще ви покажа една верна дружинка от 4 приятелчета, които са порода Шиба Ину. Не, пак трябва да го кажеш. Я пак я кажи Шиба Ину. Пак не разбрахме. Шиба Ино! Горкия Ино! Горкия Ино! Това е породата. Приличат на акита, но са по-дребни. И казах ти, Шиба Ино! Ами казах ти вече. Така се казват. Японска порода, да. Това са компания от 4 такива кучета. Казват се Кико, Саша, Момо и Хина. Сега по... Вижки са усмихнати всичките. Не, абсурдното е, че всички придобиват един и същ вид за снимката. Само ето този бял приятел Момо. Той винаги е с различна поза. Ето всички гледат надолу, той се прозява. Следващата снимка, всички са обърнати на една страна, той е на съвсем противоположната. Всички гледат напред, той гледа тях. Така че всички гледат нормално, той се усмихва. Да. С зъби плюс това. С зъби. Да. Ето пак и тук. Навсякъде той е различния в компанията. Тук е задремал, така примижал е. Въобще на всички снимки той е на другата противоположност. Това куче според мен... Да, има... Кажи. Нищо, давай. Това куче според мен е луд фен на Любо Киров. Страхотен наш музикант, аз много го обичам, Любо Киров. Защото той е с тая аз съм различен, аз съм различен с тебе. Плюс това, Любо, знаеш, той има куче, кое е прилича на... Той има акита, точно така. Значи акита, това е Шиба... Шиба Ино. Ино малко по-малко от акитата. Толко пъти го казахте, че горкия Ино. Извинявайте много. 6-7 пъти проверих. Да, добре. Просто е по-малко от акита. 12 до 15 години живеят, което е супер. Малко по-дребни от акита. А тук е фен на Благо Джизаса, виж. Да. Усмихнате. Той просто се прозява, усмихва се. Винаги е различния от компанията и според мен е много хубаво така се откроиш с нещо. Дори и то да е с разсеяността ти. Това според мен е истинска порода Шиба, какво беше другото. Да, той при хората си е много готино да има ето такъв някой, който е различен, прави впечатление. Той с добро в случая кученцето, нали, забавно, смешно. Това е фотобомба ли се казваше този, там как се казва, това явление, където някой се появява в снимка и разваля. Ма в случая той не разваля, прави по-чаровно. Не, тя Гало, както спомена и при хората. Всеки има в компанията някакъв човек, който е по-чешит, който се държи по-необичайно, който има по-необичайна представа за живота. Примерно ще напусне града, ще отиде да живее на село, ще се облича по по-различен начин. Така, като се замислим, обикновено малко го гледаме така от подвежди. И физически е по-различен от останалите. Той е дюс бяло. Ма не само това, Юли, въобще и в живота. Винаги има хора, които са по-странни, по-различни. Това е цветно, това е готино според мене. И според мен. Да. Разбира се. Аз много обичам да правя фотобомби на Анди, също съм и правил фотобомба. По един и същи начин ги правя. Ще така. Но така... Жора, много ти е хубава книгата, бе, човек. Тук се зачетах 249 дни. Днес няма какво да четеш. Днес си в ефир да свършиш малко работа. Ми зачетах някакви неща и се замислих и върху